Брат, имаш ли го проверено на жената? Имаш ли глумено на жената и някакъв животопило кола? Искрен човек! Искрен човек! Не искрен човек! Мурака, побаци го човека! Браво, брат! Побаци го човека! Имаш ли го проверено? Сега, колега, ай молите глуми ти. Јас сум ти сега! Да, имаш ли го проверено на жената, например, дойдеш ти вечерта от 4 по сато, 15 за 5, Сабай си дойдеш Сабайлето и, колега, улизи. Колко от 4 по 5? 4 по 5, улизи. Сабай, Чекай, това така ли слова учили да са? Деп. Ти ще не ми се гледа, не може да похода брата, чека да видам, ключо да го найдам. Ключо, не кондома го извини, чекай. Нека ключо. Ама ключо не най-сигурното место. Чекай да видам, да прочитам горе, дали моя... Не може да чита, не ми ще чита. И чекай да улезе ли, колега? Това е губал. Надвъж ли губал? Улезе ли? Добре. Не читай ключе. Добре. Сега. Седи си, свободно. И улезе, затвори, извади ключе от позади. Некой ти дойде ти ограбен, вземи си ключе. Ете. И оди се, тя затвори врата. Тук няма ми братник. И пази го мачето. Сгази го мачето. Мачо! Чекай си, не! Още го мачето, тере глуми. И он да река. Мачо, нека си! Още... Нека ми е жената се. Натака, право. И ми е масата от дневната. Пази я масата от дневната. Нова ми е масата. Пази, Мачо, нека си! Още го мачето, да го има мачето, да го има! Няма го мачето. Оди там, кажа! Да видам дали моето обещава ти трябва тук човек да ме да чека. Попри си не може трябва това да имам дома да бе. Да знам дали моето мачо ще разгръжа. Жеби вечер и да заглавя до 4 по сад. Ако е мачо, не пасо майката, не е моята кухня. Оди напред да мине, добре ли? Има мачи, я го знам. Оди на такова нека мачето. Изпад заебани, мене сбили се. Имам мачето на тия. Оди там, брат, айде. И одеш, отваряше врата, взимаш, полека да не кръцне нищо, пази ли отвора. Пази да не кръцне. Тя разбудиш. Пази до тебе, полека. Оди, айде, улези ли? Затвори я вратата да не промай да не умра. Добре, оди сега некай кревето. Полека, полека не ке разбудиш жената. Не от та, де види дали диши ли, види дали диши. Хърче опичко, бате! Не от тази страна, от другата страна, от грешка страна проверуваш. По-далото гайта! Хърче опичко, бате! Оди, полека. Сега, седни, ама с обличи панталоните полека. Пази на каишо да не тропне, полека, моля. Няма каиш да те имам глупил. Дай тия продуцентите, дайте ме да каиш да обогрева. Дай да каиш, брат, имаше каиш. Не разбрам, човек. Нямам да завършим своят митъл. Не може беше. Оди се тук. Викайте. Спиш ли? Няма половината спи, не мълчите. Що се нервирам? Много се смешам. Тишина, бе. Чекай да улеза, Молико. Улези, айде, Молико. Полека, спущи ги панталоните и седни. И кръцне. И от този момент кръцне и жена му се разбуди и му вика: Маша,
кажу дека ќе одеш? Ти поред ке одам.